Аз правя клип, че това са хаос маняците на Казанлък. Покажете какво можете. Не, таца наш къвше. Започваме от първи номер, Симеонов. Айде, излагат се де, малко покажете. Сменете движението, ново движение. Така. Браво. И ето я, Веселина Янева на заден план. Да, топка е наша, снимай топката е наша. Това е нашата топка. И ну погоди, отива да я вземе. Не, кажете му. Браво! Ето я Цвета, Цвети. Да. Тя пътува в Audi A3 със своите охрани. Охраната е само една. Той е шофьор и охрана 2 в 1. Това са моите 3 охрани. Аз съм доволна от тях, тримата. И ето го шофьорът ми. Защо да не играеш с топката? Не може да играеш с топката! Не може! Айде играеш с топката! Имаме ли време да пушим цигара? Айде да пушим малко! Абе, си отбира уши, покажи го! И това е нашата бензиностанция, най-добрата, Петрол. Пенче, не принеси колата. О, лошо. Къде? Е, там напред. Колко напред? Батерията ни пада, ама къде е ключа? Колата? Отивам да местя колата.